Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Започваме с водещите теми. Какъв е статутът на организациите на земеделските производители? Фонд Земеделие откри още две горещи телефонни линии за животновъдите. Хранителният бранш срещу нелоялните търговски практики. Представители на Земеделското ведомство и Министерския съвет организираха кръгла маса за обсъждане статута на организациите на земеделските производители. В дискусията за или против закон за браншовите организации участваха производители и преработватели. Още през 2016 беше внесен за обсъждане законопроект за браншовите организации. Той така и не беше приет. Настоящата кръгла маса се организира от държавната администрация с цел да се обсъди как да си взаимодействат производители и преработватели с държавната администрация. Срещата беше част от обществените консултации, свързани с законопроекта и преработката му. За сега от изпълнителната власт дефинират два основни проблема. Първо, браншовите организации са твърде много и второ, съществува несъгласие с определени предложения между самите браншовици. Това създава трудности както за Министерството на земеделието като основно действащо лице в сектора, тъй като те не могат да оприличат кое е предпочитаното решение на даден проблем от страна на земеделците. А от друга страна това е проблем и за самите земеделски производители и преработватели, тъй като може да има групи, чието мнение не е представено. Темите, които се дискутираха, бяха дали има нужда браншовите организации да бъдат регистрирани в Земеделското министерство и да се отчитат към него. Друга опорна точка в обсъжданията беше дали организациите трябва да се учредяват въз основа на определени правила. Законът трябва да задължи всеки, който е регистрирал фирма с предмет на дейност в дадения бранш, да бъде член на дадената браншова организация. Така, след като задължително членство, защото в момента всички браншови организации имат един общ проблем. Как да се финансират? Никой не иска да е член на браншовата организация, никой не иска да плаща членски внос, но ако има някакъв проблем, тича там. Така, само когато има проблем. Само, че за да намалят проблемите, трябва браншовите организации да имат правото да отстраняват фирми от дейност. Не от браншовата организация. Паднеш ли от браншовата организация, губиш право на дейност. Така стоят нещата в големите европейски кооперативи, с които ние, кой знае и кой не знае, се конкурираме на пазара, на вътрешния български пазар. Производителите се съгласиха, че трябва да се въведат единни правила и критерии за членство, а и самите организации да са по-малко, но по-крупни. Така те ще играят роля и на контролен орган за дейността и взаимно ще следят за качеството на продукцията. От друга страна, ще стане възможно чрез такива обединяващи структури да се заявят и по-стабилни пазарни позиции. Фонд Земеделие открива още две горещи телефонни линии, на които животновъдите кандидатствали по схемите за обвързано подпомагане за кампания 2019 могат да задават своите въпроси. Линиите се отварят поради множество обаждания на фермери, които останалите горещи линии не смогват да поемат. По схемите и мерките на директните плащания продължават да са актуални действащите и досега телефонни номера. Бенефициентите могат да се информират при възникнали казуси. За информация стопаните могат да се обръщат и към областните дирекции на фонда, и към общинските служби земеделие, към Земеделското ведомство. Основните хранителни браншове у нас на ръба на оцеляването. От секторите мляко, месо и хлебопроизводство скочиха срещу нелоялните търговски практики на пресконференция в столицата. Те настояват за диалог с институциите относно тяхната дейност до година. Млекопроизводители, месопроизводители и хлебопроизводители отбелязаха, че практиката на веригите да не одобряват промените в доставните цени, които предлагат, пречи на тяхното развитие. Суровината, която ползваме, първичната суровина, вече има един ръст на около 30% по-висока.
говоря за борсовата суровина на житните и зърнените култури. Тя е непрогнозируема с оглед на факта, че това е борсова цена, която не се определя единствено и само от особеностите на националния пазар. Докато за хлебопроизводителите и сладкарите от най-голямо значение е поскъпването на тока и непредвидимите цени на зърното, то преработвателите на месо бяха поставени на колене заради африканската чума по свинете. Те обявиха, че ситуацията при тях е критична. Още от месец март, даже февруари миналата година, ние започнахме поради африканската чума по свинете в Китай. Започнахме да внасяме по-скъпо свинско месо от Европа. Проблема с цената на основната ни суровина е доста сериозен. От тогава до сега минаха 8 месеца. За тия 8 месеца основната ни суровина, свинското месо, повиши цената си в Европа с над 50%. От млекопреработвателния бранш също направиха коментар на цените, дадоха пример с изкупните цени на суровото краве мляко, което не може да се намери под 80 стотинки за литър. Или почваш да правиш нещо приличащо на млечни, повечето колеги явно това са предпочели, но то е в борба за оцеляване. Не, че това е техната цел и заради това са създали предприятията. Но не може, нали, да се уложат. Не може млякото вече 80 стотинки в Европа, 40 цента. Държавата няма как пряко, силово да се намеси в отношенията между търговец и производител. Но няма как и да остави нещата така на самотек, при което едни малко наброи икономически субекти, които да не знае, че ги обвинявам, но със сигурност имат някакви синхронизации помежду си, тези хора налагат една много целенасочена и много еднаква, странно еднаква схема на работа, рамка на работа за всички доставчици, с които те работят. Притискането на българския доставчик, производител, води до нежелателен компромис с качеството, допълни Марияна Кокушева, като заяви, че в последните години има осезаемо покачване на цените на храните, но не и на нетните доставни цени, които се отнасят пряко до тяхната дейност. Земеделските производители настояват за разписване на мерки, компенсиращи последствията от лошите климатични условия и подпомагащи екосистемата. Българската асоциация на малинопроизводителите и ягодоплодните, Съюзът на дунавските овощари и Сдружение Добруджански овощари внесоха в Земеделското министерство предложение за програма за борба с последствията от измененията на климата. Сред исканията на стопаните са отпускане на държавна помощ за индивидуално закупуване на специализирани машини за борба с градушките и сланите. Земеделските производители настояват за въвеждането на план за предотвратяване на водната, почвената и ветровата ерозия, увеличаване на почвеното плодородие и регулиране на pH нивото. Необходимо е въвеждането на добри земеделски практики за намаляване на количеството използвани пестициди, както и допълнително въросване на дърветата. Сред наложителните промени е и закупуването на специализирани машини, разказва Николай Колев. По-голямата част от България не е защитена от противоградната, националната противоградна защита, понеже на времето не е имало нужда, но сега в последните години вредното въздействие от градушките е пагубно за производителите на плодове и зеленчуци в незащитените региони. Също така, промяната на климата води до късни пролетни студове, които също унищожават голяма част от продукцията. В тая връзка овощарските съюзи решихме така да предложим една държавна помощ, която е със справяне на такива абиотични фактори. Това е държавна помощ за закупуване индивидуално от отделните производители на специални машини за борба с градушка и за такива машини за справяне с слана. Това са оръдия ацетиленови, които защитават в рамките на 800 декара една овощна градина. Застраховките на продукцията не успяват да покрият разходите от инвестицията на земеделските фермери. Именно заради това те се стремят към постигането на стабилен добив всяка година. Ние имаме държавна помощ за застраховки. Голяма част от производителите правят застраховка, но ако стане щета, тая застраховка покрива разходите или дори по-малка част от разходите за произвежданата продукция.
Тези оръдия вече ще ни помогнат да защитим нашата продукция и при липса на щета ние да може да реализираме всяка година стабилно поне някакво количество продукция. Браншовите организации разчитат финансирането за закупуване на специализирани машини за борба с градушките и сланите да бъде отпуснато преди началото на пролетния период. Значително повече ябълки и круши ще се предлагат в световен мащаб през сезон 2019-2020, прогнозират от Американското земеделско ведомство. Производството на ябълки ще скочи с 7% до 76 милиона тона. Реколтата от ябълки през новия сезон ще бъде втората най-голяма за всички времена. За сега рекорда е от сезон 2016-2017, когато овощарите по света прибраха 76 милиона тона. Тази годишния ръст се дължи основно на по-голямото производство в Китай, което се възстановява след слабата реколта от миналата година, когато пострада от слани и градушки. Тази година условията са били оптимални, в резултат на което количеството е увеличено с 8 милиона тона до 41 милиона. Тона. Народната република задържа по-голямата част от реколтата за вътрешна консумация. До международния пазар ще достигнат едва 1 милион тона. С такова количество Китай отново ще заеме първото място по износ на ябълки, измествайки Европейския съюз. Тази година страните членки нямат толкова добра реколта и събират общо 11 милиона тона, с близо една четвърт по-малко, отколкото през миналия сезон. При крушите се очаква нов рекорд. От агроведомството във Вашингтон изчисляват световната реколта на 23 милиона тона, което е с над 2 милиона тона над миналогодишния резултат. И тук основен производител е Китай, на когото се падат 17 милиона тона. От тях 500 хиляди тона ще са за експорт. Подобно на ябълките, реколтата от круши в Европейския съюз ще е по-слаба от миналогодишната и ще достигне над 2 милиона тона. Други големи производители на круши са Съединените щати с 726 и Аржентина с 590 хиляди тона. По-строги закони за защита на животните поискаха земеделските министри от Европейския съюз на последната си среща за годината. Те призоваха Европейската комисия да упражнява по-добър контрол при транспорта на живи животни и да предложи нови правила. Като най-сериозна заплаха за животните, министрите виждат продължителността на транспорта, особено при високи температури през лятото. В гласуваната в Брюксел декларация те настояват и за изготвяне на нови предписания за свиневъдството. В бъдещите закони за защита на животните трябва да са дефинирани индикатори за хуманно отношение, както и да има стратегия за по-безболезнено клане. Втората най-обсъждана тема на Аграрния съвет беше рибарството, по-специално в Балтийско море. Министрите предложиха финансова помощ за рибари, които заради ограниченията за улов са принудени да прекратят временно или трайно своята дейност. Става дума за квотите, определени през октомври тази година. С тях уловът на треска и херинга в западната част на морето беше намален с 60%, а в източната е забранено да се лови. В резултат на тези ограничения Европейската комисия предложи държавите по източните брегове на Балтийско море да могат да компенсират своите рибари. Сега аграрните министри се разбраха право на такива компенсации да имат рибарите от всички държави с излаз към морето. За да влезе в сила това решение, то трябва да бъде прието от Европарламента. Това е централната емисия новини. Ето какво ще видите още. Опасност от житни мухи и кафява ръжда по пшеницата. Увеличава се производството на бира в Европейския съюз. И още. Български производители представиха нестандартни родни храни. Пшеничните посеви в Добруджанския край са гарнирани и гъсти, наблюдава се братене. Проблем за културата са кафявата ръжда и житните мухи, алармират производители в района. Причината са междинните култури и липсата на навременни агрохимични процеси. Физиологичното развитие на пшеничните посеви е по-добро спрямо миналата година. В сравнение с миналата година по това време имаше пшеници, които още не бяха поникнали, другите първа никнеха заради по-сухата есен. Докато тази година всички пшеници са поникнали, напреднали се в развитието, значително посевите са по-гарнирани, по-гъсти,
Имаме брътени и пшеницата, може да се каже, че от гледна точка на физиология, на развитие се развива добре. Европейският съюз подкрепя засяването на междинни култури с цел поддържане на екозаобразно земеделие. Най-популярната комбинация е пшеница с рапица. Основните предимства са свързани с защита от почвена ерозия и влагозадържане. Друго предимство е потискането на плевелната растителност. Основната причина за появата на мухите, на житните мухи, това са така наречените междинни култури, които са задължителни и са във връзка с екологично насочените площи и изисквания на Европейската комисия, така че да получат зеления компонент от субсидиите и фермерите. Междинните култури са основната предпоставка за наличието на житни мухи. Борбата с тях е трудна, твърди Петър Димитров. Инсектицидите успяват временно да намалят популацията на неприятелите, но не и да ги премахнат. Ефектът от това пръскане е, че намаляме плътността в известна степен. Това, което мога да кажа като обобщение, нали, което съм забелязал при колеги, че някои пръскаха и два пъти и отново имат поражение от мухите. Вече зависимост от състоянието на посева, в какво състояние е бил, когато са го нападнали, когато е бил по-напреднал, съответно там вече ще разчитаме на братята, тъй като основното растение е загинало. Когато е бил в по-начални фази, е бил нападнат от мухи, тогава тези растения напълно са загубени. Кафявата ръжда е икономическо значимо заболяване, като може да доведе до спад на производството с до 20%. В горната част на листата на пшеницата се появяват елипсовидни ръждиво-кафяви купчинки. Това води до предварително изсъхване на листата, а зърното остава дребно с влошени хлебопекарни качества. Производството и консумацията на бира в Европейския съюз бележат непрекъснат ръст през последните 5 години. В страните от общността има над 10 000 пивоварни, става ясно от годишния статистически доклад на пивоварите на Европа. У нас браншът също заема все по-голям дял, коментират от Съюза на пивоварите. В Европейския съюз преди 5 години броят на пивоварните е бил около 4300, сочат данните. Сега броят им е рекорден, за да се отговори на нарастващия потребителски интерес, посочват браншовиците. Така обема на производството на бира надхвърля 400 милиона хектолитра, което се случва за първи път от 10 години насам. Равносметката за тази година показва, че Полша вече е вторият по големина производител, измествайки Великобритания. България се намира в златната среда, на 13-то място на класацията, нареждайки се веднага след Дания и изпреварвайки държави като Хърватия и Словакия. Представяте си какъв бум има това цялостен за развитието на сектора. Да не говорим, че доскоро твърдяхме, че марките са около 50 000 различни видове пиво, докато сега са явно значително повече. В България този процес също е видим. Все повече индустрията има растеж, развиват се нови предприятия, което е много добре, защото се предлагат на потребителите все по-нови и интересни продукти. В България традиционно се произвеждат около 5 милиона хектолитра. По отношение на консумацията на глава от населението, българите са на 10-то място. Като тенденция от Съюза на пивоварите отчитат търсене на бутикови бири. Там много се експериментира. Прави впечатление, че вече и големите компании разширяват портфолиото си с нови и различни стилове пиво. Както и в същото време продължава да нараства консумацията на нискоалкохолни бири, на безалкохолни, особено страните от Европейския съюз. И това се обвързва с тенденцията за по-здравословен начин на живот. Честотата на потреблението на пивото у нас обичайно е около 8-9 пъти месечно. Проучване показва, че 70% от пълнолетните българи пият бира минимум веднъж в месеца. Най-често пиво се е консумирало в градовете Русе, следвани неизменно от Монтана и Бургас. Така че тук няма изненади. Обикновено Монтана и Русе си разменят първенството. От Съюза на пивоварите припомнят, че бирата се консумира умерено и е забранена за лица под 18 годишна възраст.
57 милиарда евро е стойността на селскостопанското производство в Германия през тази година. Това показват първите изчисления на земеделското ведомство в Берлин. Това са 8% повече, отколкото през 2018. Ръст от 11,5% има при производството на растителни продукти, което достига 27 милиарда евро. Прибрани са общо 44 милиона тона зърнени култури, донесени на производителите средно по 162 евро на тон. Това са над 3% по-малко от миналата година, но 10% повече отколкото през 2017. Така стойността на зърното е 7 милиарда евро. На второ място по количество са картофите. Стопаните във Федералната република са прибрали около 10 милиона тона, при средна цена от 315 евро на тон. Производството на зеленчуците е на обща стойност 3,5 милиарда евро. В сравнение с 2018 тази годишната реколта от плодове е по-малка и достига 1,5 милиона тона. По-ниска е и пазарната цена, която през 2019 е средно 705 евро на тон. Стойността на плодовете се изчислява на 972 милиона евро. И през настоящата година германските фермери се радват на стабилни цени на животинските продукти. Общата стойност на производството достига 27 милиарда евро, с близо 6 на 100 повече, отколкото през миналата година. От тях 12 милиарда се падат на млякото, яйцата, вълната и меда, останалите 15 милиарда са от производството на животни. През 2019 година германските мандри са получили около 32 милиона тона мляко при средна изкупна цена от 35 евроцента. Коледните базари в столицата създават приятна атмосфера на уют на фона на сивия зимен пейзаж. Предпразничното пазаруване се е превърна в традиция, която може да се разнообрази по нестандартен начин и да се превърне в приятно преживяване. Ще ви пренесем на един коледен гурме базар, в който участваха български производители. Те са се осмелили да започнат производство, макар и бутиково, на специалитети за ценители. Всеки изложител е различен. Ние сме ги подбирали лично, защото искаме 33 общо изложители има. Искаме общо, че са много качествени продукти, в които вярваме. Смятаме, че има смисъл да бъдат представени на по-широка публика. И покриват всички сфери от сладко, солено, напитки, интересни иновативни продукти, здравословни продукти, изкусителни продукти, красиви продукти и така. Идеята за здравословно хранене става все по-модерна, но и разбиранията за нея са все повече. Това е Иво, който отскоро произвежда вафли от месо. Той обясни какво за него е полезна храна. Храната трябва да бъде натурална, да бъде минимално преработвана или не преработвана и да се избягват максимално много захарите, в това число и въглехидратите. Така че ние сме наблегнали на продукт, който доставя енергия на организма под формата на полезни мазнини и протеини с много ниско съдържание на въглехидрати и захари. Запознахме се и с Нели, която има ресторант за български специалитети. Тя използва познатите вкусове на боб яхния, леща, сърми и тиквеник, но ги презентира и сервира по нестандартен начин. Прогресивна българска кухня. При нас може да чуете сърми, яйца панагюрски, руска салата, но когато чинията пристигне, ще бъдете изненадани, защото няма да получите това, което сте очаквали, когато чуете сърми. Самата храна, за да се приготви, се използват много технологии и общо взето разчитаме на това клиента до голяма степен сам да довърши храната си в чинията, така че при нас ще бъде нестандартно тази Коледа. Продължаваме към неочаквано доброто съотношение между български климат, плод от далечния изток и иновативни идеи за предлагане. Вече може да намерите шоколад, чипс и конфитюр от киви. Ние в семейството го наричаме български плод под прикритие, тъй като той е засаден 78 година в Петрич. Първоначално имало 500 декара насаждения с киви. Във времето те са намаляли. 94-та година на нашето семейство се възстановяват 5 декара и ние от тогава гледаме киви. Така по празниците се събират много и интересни производители. Продуктите им не могат да се открият в търговската мрежа, а при среща с тях може да се усети ентусиазма и желанието, с което работят. Останете с нас и след емисията. От рубриката Новина Плюс ще научите още за борбата на браншовиците от хранителната индустрия с нелоялните търговски практики. В днешната агротема билкарите правят равносметка за 2019 година. Не ги пропускайте!